Дами и господа, имам удоволствието да представя най-добрата диджейка на уникалната, с най-уникалните хитове. И това е, разбира се, диджей Мими Португалката. Дълго с теб съм била. Жена теб те промени, аз ще я поздравя, но не е родена тя, вече знам това. Дълго след съм била. С едната си ръка ми галиш ти, а с другата стискаш да ме заболи. Цяла притежаваш ме, на такъв не се казва не. Хайде целувай като луд и не ме изпускай този път. Даже да бягам ме върни, правена съм точно. Дами и господа, имам удоволствието да представя най-добрата диджейка на уникалната, с най-уникалните хитове. И това е, разбира се, диджей Мими Португалката. Виждам как трепериш ти, как изтъпваш ти от целувките ми. Сякаш с тебе никога никоя жена нежна не е била. Но с едната си ръка ми галиш ти, а с другата стискаш да ме заболи. Цяла притежаваш ме, на такъв не се казва не. Хайде целувай като луд и не ме изпускай този път. Даже да бягам ме върни, правена съм точно за ръцете ти. Хайде целувай като луд и не ме изпускай този път. Знаем отдавна, аз и ти, правена съм точно за ръцете ти. Хайде целувай като луд и не ме изпускай този път. Даже да бягам ме върни, правена съм точно за ръцете ти. Хайде целувай като луд и не ме изпускай този път. Знаем отдавна, аз и ти. Дами и господа, имам удоволствието да представя най-добрата диджейка на уникалната, с най-уникалните хитове. И това е, разбира се, диджей Мими Португалката.